Педя човек лакът брада. Един човек имал много пари, но бил голям скъперник. Всички в града съжалявали сина му, защото момчето било добро и умно. Веднъж скъперникът казал: «Време е, синко, сам да изкараш прехраната си». «Добре, татко», отвърнал синът, «щом не искаш повече да живея при теб, дай ми една кесия с жълтици. Ще ида в някой град да си опитам късмета». Българските приказки вече си имат златно издание. Златна книга на българските приказки е събрала едни от най-хубавите народни и авторски приказки. Ще прочетете «Тримата братя и златната ябълка», «Лъвът и петленцето», «Лакомото мече», «Кумчо вълчо и овните», «Задави се меца», «Неродена мома», «Косе босе», «Житената питка» и още много други приказки с дълбоко послание и поука. В коледната нощ може да прочетете приказката «Гост», която започва така. В тоя грозен час дядо Коледа излезе из последното село. Той бе обиколил вече земята и привършил работата си. Оставаше само една схлупена каштурка на страна от другите. Там живееше селският говедар с челята си. Дядо Коледа се запъти нататък през дълбокия сняг. Вихрушката грабеше шепи ледени снежинки и шибаше с тях лицето на стареца. Той едва поемаше дъх, но усмихнато крачеше. Доволен беше. Навсякъде тая нощ бе оставил по някой дар. Това златно издание ще се насладите на прекрасни цветни илюстрации, направени от шестима художници. Книгата е с твърди корици и наистина би се превърнала в любимата книжка с приказки за лека нощ на детето ви.